Мен това ми е ясно, аз не искам да... Да се знае. Хората искам просто да помогнат. Ама не го правя от спортен интерес, а от това повече хора да видят и разберат какво искаш да направиш, какво се ангажирала, нали? Ето аз показвам какво е около тебе в момента. И всичко това ти за сега абсолютно сама си се заела да го почистиш, така ли? Да. И да видим до къде ще стигнем. И ти трябва доброволци. Да. Ти си в контакт непрекъснато с бедстващите щабове. Да. В Добрич, във Варна. Добрич, във Варна. Какво ти казва там? И те ми казват, че имат нужда от храна, дрехи, строителни материали, лопати, бутуши, абсолютно всичко от бита, газови котлони, варени работи, даже може и зимина, одяла, чаршафи, кърпи, всичко. Защото имат буквално отнесени къщи. И така. Надявам се повече хора да се отзоват. Днес ми звъня една женица, тя каза, че ще даде дрешки за деца, памперси разни. Само за лекарства не знам как стоят нещата, защото не знам дали имаме право да ги събираме или трябва с някаква касова бележка, като удостоверение, че те са годни. Какъв е призивът ти към Санданчани в този момент? Да помогнат. Трябват и доброволци, Марина. Доброволци ми трябват и да помогнат повече хора с храна. Аз ще обявя телефон. Той обявява на телефон. Да, има много телефон. Пъти, пак ще го обявя. Има постери също по града. Ти се постарава да направиш постери. Да, има в гимназията постери. Днес през деня пак ще отида до Фоменго. Да там колегите да ми помогнат. Да изкараме повече неща и да облепиме целия град. Хората да могат да разберат. И в понеделник дано да събереме повече материали, за да ги изпратим. Имаме осигурен превоз. Транспортът ти е осигурен? Да. Бизнесмен от Благоевград ти обеща, да. Така? Човек, който не иска да се знае. Не иска да се знае? Да. А и помещението, в което се намираме в момента, също ти е дадено абсолютно безвъзмездно. Да. От сърце. Да, от сърце. Ще кажем ли името на господина? Ами не. Не. Сега мисля добре. Да го запазим в тайна. Все пак хората ще се досетят, тъй като аз ще покажа къде се намира, за да бъде по-лесен достъпа. Аз не съм го питала човека и да но... Добре, окей. За сега нека да стане така. А защо ти отказах институциите според теб? Защото не им се работи. И се обърна към БЧК в Благоевград? Обърнах се към... Първо се обърнах към БЧК в Благоевград. Госпожата там ми обясни, че те си имат достатъчно продукти в наличност и че няма как те да ми осигурят транспорт от Сандански до Благоевград, до Варна или до Добрич. Просто няма такава възможност. И не могат да ми го осигурят, защото от София не им разрешавали в момента правят оценка на риска. Това беше в първия ден, в който аз отидох в Благоевград, като отворих интернет, Фейсбук, всичките новини говореха за това бедствие. Аз просто не мога да се така безучастно. И затова реших да се наема. И после отидох в община Сандански? Отидох в общината, те ми казаха, че общината администрация и няма как да ми осигурят помещение. Как намери това помещение? Това помещение го намерих благодарение на една жена, която работи във вестник Струма. Ваня Симеонова, да. Да, Ваня Симеонова. Голями благодарности на нея, защото без нея почти нищо нямаше да бъде осъществено. Поздрави на Ваня, познавам се. Да. Поискаш да... Какво да видим? Това са хладилници, хладилни камери, нали? Хладилни камери, тук ще съхранява храната, защото е по-тъмно, ако има такава. В другата камера също може да се съхраняват неща. Те работят ли, знаеш ли, питали? Не, те не работят, обаче е хладно и примерно ако се носят дрехи, няма да бъдат закачени от паразити. Човекът, който ми даде помещението, обясни, че е дезинфектирано с разни препарати и всичко останало. И да се надяваме, че няма да има проблем. Дано и да няма. Съветвам хората, които носят продукти, дарения, одеяла да бъдат пакетирани, защото... В кашони по-добре. В кашони, да. Защото просто няма кой да помогне за пакетирането. И да даде кашони най-вече. Чакай, ти къде беше завършила Сандански? Второ училище? Да. Аз днес говорих с двете директорки. Те ми казаха, че ще откликнат на моята молба и дано да е така. Госпожа Органджиева и госпожа Евдокия... Георгиева. Георгиева, да. С тях двете си говорила. Да. И с двете те ми казаха, че до няколко дни ще имат резултат. Аз пак трябва да мина през училището. В Тека Марешки могат да попитат там къде е по-точно офиса. Аз съм обяснила и на жените, които работят вътре.
дано и те така да помогнат. Еми от всякъде просто ми дадоха задънена улица и аз реших да продължа, въпреки всичко. И дано успея.